Добър ден, язовир Цонево, близо до Спарухово, хубаво местенце. Карам си през Айтоския проход. До момента се чудих защо, карайки през Айтоския проход. Да видим дали ще мога да те хвана по-отблизо. Да. Карайки през Айтоския проход, се чудих през цялото време защо няма почти никакви коли, никакви тирове. Карал съм от тук преди 20-ти години, 23-4, но имам, доколкото знам, това е един от най-леките проходи в България и затова се използва доста често от тировете, обичат от тук да минават през Стара планина. Та, всъщност, разбрах каква е причината. Ето е причината, пътя е в ремонт, което за колоездачите като цяло не би трябвало да е проблем. Ако е голям проблем, връщаме се. Е, майтап бе, Уили, няма такъв шанс. Продължаваме напред, така че това всъщност е, бих казал, голям късмет, защото движението през проход, да нямаш нито един тир, това е просто благодат. Благодат. Това е направено от лобито на велосипедистите явно, за да може лятно време от тук да минават по-леко и по-спокойно. Ето тук имаме и рибарчета. Хубав, този язовир си го спомням, пак казвам, аз съм минавал тук преди 23-4 години, пак с колело. Него си го спомням от тогава. И така, гоним морето. Хубав ден, още веднъж.